Български спортен тотализатор. Аплодисменти за тях, двамата още виж. Вярвам, че с подкрепата на господин Кралев и Министерството на спорта, с Българския спортен тотализатор, ние смело ще вървим по вашите стъпки и един ден дано да успеем да зарадваме България, така както вие сте я правили през годините. Благодаря много. Приятели, вашите силни аплодисменти за Рожди Рожди. Неговата награда е чек на стойност 10 000 лева. Треньорът на Рожди Рожди получава чек за 5 000 лева осигурен от Български спортен тотализатор. Сега за финал.